Божият промисъл Джон Флавел. Изводи и обобщения от предходните глави Първо Ваше задължение е да вярвате, че Бог управлява целият ви живот. Ако Той ви дава отеха и благословения, грях е да не виждате Неговият промисъл в това. Ако Той ви праща изпитания, необходимо е да знаете, че и те са част от Неговия план за вашия живот. Второ и понеже Бог прави всичко за вас, помислете си колко голяма е грижата му за неговият народ. В своята нежна любов той бди и не оттегля очите си от праведните, както четем в Йов глава 36 стих 7. Когато някой иска да ви нарани, сам Бог ще ви пази и защитава ден и нощем, както четем в Исаия глава 27 стих 3. Вие сте толкова скъпоценни за него, че не би ви поверил в други ръце. Всичките му светии са в ръцете ти. Четем във Второзаконие глава 33, стих 3. Трето. И понеже Бог прави всичко за вас, не сте ли задължени да живеете за Него? Споделете желанието на едно посветено на Господа сърце. О, да можех да бъда така полезен на Бога, както моите ръце на мен. Целта на всичко, което Бог прави за вас, е да ви превърне в благословение за другите хора. Какво да въздам на Господа за всичките му благодеяния към мен? Възкликва псалмопевецът в Псалм 116, стих 12. Бог винаги се отнася милостиво и благо към вас, за това и вие трябва да вършите Неговото дело, така, както Той се грижи за вас във всеки миг. Четвърто. И понеже Бог върши всичко това за Своят народ, не губете вярата си в Него, когато се изправяте пред нови трудности – много пъти в миналото не сте се оповали на Бога. Не го правете отново. Научете следната велика истина. Ако се доверите на Бога и смирено чакате да ви избави от беда, Той не може и няма да ви изостави. Пето. И понеже Бог прави всичко това за вас, принасяйте молитва към Него за всяко нещо. Никога няма да получите това, което желаете и за което се трудите, ако Бог не работи за вас. Дори да има намерение да направи това, което искате, той все пак очаква да го помолите. И тогава, след като сте се помолили, каквото и да поискате, вече сте го получили. И шесто, понеже Бог прави всичко за вас, стремете се да Му бъдете угодни във всяко отношение. Никакво зло няма да навреди на християните, които копнеят да удовлетворят Божието сърце. Както искрите на огъня бързо угасват в морските води, така и милостта Божия унищожава силата на злото и ви пази във всяка беда. И понеже Бог е този, който върши всичко това и който с радост винаги ни показва своята благост, ние сме защитени от всяка опасност и беда. Нека да бъдем водени от божествената мъдрост в Библията. Не се страхувайте от нищо, освен от греха. Вашето основно задължение е да вършите Божията воля и да се оповавате на Бога във всяко ваше дело – когато следвате тези правила, ще преминете безопасно през житейските трудности и бури и ще бъдете истински благословени.